За нас винаги е била важна позицията и начинът по който мислят младите хора. И затова нерядко ви срещаме и с тях. Сега в студиото е Калоян Буковски от управителният съвет на Милениум Клуб. Само да ви припомня, преди да му кажа добро утро, че още като ученик той получава много международни при това медали в областта на математиката, учи в Единбург, там се развива и в момента като финансов анализатор, консултира международни компании, а е само на 25. Здравейте и добро утро! Добро утро, весела кода. Честито Рождество и на вас, Калоян. Да припомним обаче в началото на нашия разговор, все пак за хората, които са малко по-встрани, какво всъщност представлява Millennium Club? Какви хора сте в него? Какво правите? Милениум Клуб фундаментално започва като организация на младите българи в чужбина. На практика, след известно време функциониране, ние решихме да разширим нашата дейност и на територията на България, т.е. да имаме представители от България, да падне това ограничение, да бъдем само представители от чужбина. Но на практика основната движеща сила са младите българи в чужбина. И основно проектите ни, разбира се, са свързани с България, дали с българската диаспора, дали с българската вътрешна и външна политика. Ние се интересуваме от най-различни обществени каузи, които определено има значение за утрешния ден за всеки един българин. И какво искате да направите вие, младите хора в чужбина за страната ни? Вижте, ние имаме едно предимство пред хората, които са в България. Разбира се, аз не искам да поставям знак за неравенство, но имаме едно предимство, че ние се изграждаме като личности и като професионалисти в чужбина, което на нас ни дава една възможност за неутралитет. Тоест, ние не сме обременени от никакви влияния и за нас това е много ценно, защото ние черпим опит от така може да кажем от западни системи, но като цяло от международни системи и на управление, и на икономика, на образование, на култура. И за нас това е голям плюс, защото ние искаме да ги приложим в българската действителност. Може ли да стане обаче това? Със сигурност нашата идея, ние не можем с магическа пръчка да направим нищо, но със сигурност нашата идея е да спомогнем, да отворим една широка дискусия, да стимулираме тази дискусия и в рамките на следващите години, може би следващите 10-20 години, ние заедно с нашите с останалите представители на милениум поколението, младите българи, които са в България, заедно ръка за ръка да вървим напред. Защото в крайна сметка, знаете, разделение на българи в чужбина и в рамките на страната, това е вече отживелица, вече тези неща не би трябвало да ни вълнуват, защото както и едните, така и другите са хора, които милеят за България. Крайна сметка проведохте втората годишна среща и общо събрание имахте на Милениум Клуб България. Като се огледахте, всъщност докъде сте стигнали и какво е важното за вас сега? Имахте и интересен наслов на тази среща. Краят на прехода. Да, точно така. Всъщност, благодаря много за възможността да участвам тук и да ви разкажа повече за този проект. Краят на прехода като цяло е основното, върху което ние ще се фокусираме през 2018 година. Идеята дойде на база на факта, че ние доста мислехме, доста обсъждахме и вътрешно в организацията. Тъй наречения преход, т.е. годините след падането на социалистическия режим в България, това е една тема, с която се спекулира много. Знаете, че милениум поколението започва от хората родени 1981 година и след това. И доста голяма част от това поколение никога на практика не е имало реални спомени от времето на социализма. Тоест нашата идея беше застанем и с много сериозен поглед, с много голяма отговорност, разбира се, да направим един неутрален прочит, както на историята на България преди, така и след 1989 година, защото в крайна сметка за нас е важно да погледнем утрешния ден с по-скоро с една романтика, с една мечта за по-добър утрешен ден, отколкото да гледаме с носталгия към загубените перспективи в миналия ден. И подготвяте конференция в Лондон за обективното говорене във връзка с прехода.
Вие всъщност казахте вече поколението, какво е, част от него сте. Какво означава за вас субективно говорене по тази тема и защо искате в Лондон да направите една такава голяма дискусия? Това е много важен въпрос и наистина причината да се огледаме към това събитието да се случи извън рамките на България. Причината е, защото ние не искаме да има вмешателство в нашата дейност, не искаме да има никакви интереси, които да бъдат приложени върху организацията. Всъщност искаме да го направим възможно най-неутрално, като разбира се ще бъдат поканени доста български обществени личности. Идеята ни е да поканим политолози и историци, независими както и българи, така и чужденци, които да се съберат в един форум в Лондон, в края на пролетта и да дискутираме съвсем отворено плюсове и минуси на тези 45 години. Защото в крайна сметка каквото и да се говори, по какъвто начин да спекулираме, всеки един режим на управление има и плюсове и минуси. Разбира се, както и преди, така и след 89-та година ние виждаме исторически и разбира се по разкази на наши приятели и роднини, ние виждаме и плюсовете и минусите. Въпросът е как да обединим плюсовете и от двата периода и да продължим напред. И в интерес днесната предстои ни и още едно голямо събитие, което ще бъде есента в София. То ще бъде кулминация на всички дейности, които са част от този проект и нашата идея е да съберем изключително голям брой български обществени лица, политици, журналисти, културни и образователни деци и така нататък, да ги съберем на едно място в един форум, в който да им представим докъде сме стигнали и как смятаме да продължим напред, да поискаме тяхната подкрепа, която ние ще търсим продължително в тези месеци и да обявим един символичен край на прехода, защото в крайна сметка време е да спрем да говорим за какво е оправданието за това, че не сме постигнали нещо, а да погледнем напред с факта, че милениум поколението е поколение, което за добро или лошо в момента носи голяма отговорност. Ние сме наследници на така нареченото поколение Хикс, на което много хора за жалост в България слагат етикет загубеното поколение на нашите родители, и ние носим една отговорност да направим необходимите промени в смисъл на това следващите поколения да имат потенциал за развитие, което примерно нашите родители не са имали. Още малко в тази посока казахте символичен край на темата за прехода. Това ви пожела да направите, между другото, и президента Плев, нали? Той присъства на вашата среща. Как го разбирате всъщност? Как ще поставите този финал? Трябва да ви споделя, че имаше много интересно съвпадение в мисленето. Значи, като цяло ние се обърнахме към предходните президенти на България с идеята да надявахме се, че те могат да подкрепят тази инициатива и президент Плевнелиев всъщност наистина с удоволствие той дойде, разговаря с много от нас, направи една реч, която съдържаше доста елементи на призоваване към това да следваме даден тип европейски ценности. Например, той спомена за тези цели, които цели за развитие, които ООН има поставени за 2030 година, една серия от цели и всъщност най-изненадващото беше, че говорихме на един и същи език, без дори да бяхме коментирали темата преди това, защото в интерес на света точно същия списък от цели беше нашия мотиватор ние да започнем изграждането също на един наш своеобразен списък от цели, който да ни помогне да на практика да следваме определени точки за подобрение в следващите 10, 20, 25, 30 години. И това е всъщност част от програмата, нещо, с което ще започне целият проект в началото на януари. Пак ще ви върна към този проект. Лондон, казахте, искате да сте далеч от различни вмешателства. Има ли опити, между другото, това, което правите в Millennium Club, да бъде политически оцветено? Директни опити на този етап не, но мога да кажа, че разбира се в медиите, откакто Millennium Club съществува от март 2016 година,
спекулациите не спират. Хубавото е, че в крайна сметка за тези почти 2 години от нашето създаване спекулациите обхванаха целия спектър на политическата класа, което показва много ясно това, което ние непрекъснато повтаряме. В крайна сметка ние нямаме политически пристрастия. Тоест, Милениум Клуб България съдържа членска маса, която се фиксира по абсолютно целия спектър на политическите пристрастия. Ние толерираме нашите членове да имат политически виждания, но Милениум като организация, тя е мисловен кръг. Тя няма как да бъде политически проект и ние със сигурност гарантираме, че Милениум Клуб България ще се бори за промяна, ще се бори за интелектуално, в смисъл на образователно и културно бъдеще на българската общественост, но със сигурност няма да бъде политически проект в състава си. Разбира се, членове на Милениум Клуб България могат да участват в какъвто политически проект те сметнат за добре. И ние стимулираме това, защото това е гражданска позиция, която те могат да изразят, но със сигурност асоциацията на Милениум с каквато и да била политическа сила или проект е абсолютно несериозно, бих казал дори. Милениум клуб на млади, образовани, развивате се основно в чужбина. Как през вашите очи изглежда страната ни? Страната в очите на българите в чужбина като цяло изглежда като една романтична мечта. Така много българи. Само нека да направим разлика, защото вие сте млади, образовани, които работите за международни компании, с сериозен потенциал. Не всички българи зад граница са такива. Затова искам да ви питам конкретно вас. Да, но трябва да ви... Разбирам въпроса и трябва да ви кажа, че в моят личен опит има определени неща, които обединяват абсолютно всички българи извън рамките на държавата ни. Както съм казал неведнъж сред мои приятели, дори народния фолклор се усеща по различен начин, когато прекараш 5-10 години навън. Разбира се, България се развива. Развива се дали с темповете, с които бихме искали или не, тя се развива и това е прекрасно. Това е и причината ние да искаме да допринесем за това, защото в крайна сметка голяма част от нас, от представителите на Милениум клуб България, най-вероятно ще се върнем след определен брой години, дали ще е 1, 2, 10, 20, не знам. Най-вероятно ще се върнем, но знаете, има неща, които не могат да бъдат игнорирани и когато всичко идва от сърцето, тогава не всичко може да бъде обяснено по един рационален начин. Понякога просто следваме инстинктите си, а инстинктите на много от хората в Милениум са точно да помогнем с всичко, с което можем, независимо от нашата лична съдба, ние да допринесем за обществото. Знам, че е трудно да бъде разбрано от много хора, защото в днешно време всеки гражданин така, търси начина на оцеляване, търси оптимизацията в своя живот, как усилията, които влага ежедневно да бъдат, разбира се, да им се отплатят, но ние имаме това време, тази емоция, това желание, може да е заради възрастта, а може и да е заради обстоятелствата, но това няма значение за нас. Накратко, с темповете и начинът по който се развиваме, колко близо виждате за връщането си? А моето персонално или на цялото поколение? Ами по принцип, както прецените, така ми отговорете. Аз за себе си не мога да гарантирам, но мога да гарантирам, че във всеки един ден аз ставам и си лягам с мисълта, че искам да помогна за по-добро развитие на България. А от гледна точка на цялото Милениум поколение, това е едно поколение, белязано със знака на глобализацията. И аз искрено се надявам, че дори и да не говорим за физическо връщане, че мисловно и духовно винаги това поколение ще остане свързано с България. Какво си пожелавате за 2018? За 2018 година, разбира се, доста лично за себе си и за моите близки, доста успехи и да се събуждаме всеки следващ ден с желанието да станем и да извървим един нов път и нови крачки напред в бъдещето. Много благодаря. Успехи ви желая. Калоян Буковски, гост на Европа сутрин.